Продължаваме с Димитър Маргаритов, председателя на Комисията за защита на потребителите. Добре дошъл, господин Маргаритов. Благодаря, добро утро. Гледам часовника и ще трябва да действаме експедитивно за това. Директно изпратихме поредният черен петък. Вероятно ще има още подобни инициативи, може би не чак толкова мащабни, с оглед на наближаващите празници. Изводите, ако трябва да направим и бързо сравнение с предходни години, оплаквания, нови тенденции по отношение на оплакванията, появиха ли се или според мен най-важното тепърва предстои. Традиционно българина предпочита коледно-новогодишните празници за най-интензивното пазаруване, но въпреки това кампанията Черен петък за поредна година в България показа едно активизиране над 50% от потребителите в България, така поне сочи проучване на Black Friday Global, това е една платформа, съществуваща вече няколко години. Знаят за какво става въпрос, пазаруват, склонни са да отделят около 400 лева, представете си, за тази кампания. За мен е това доста внушително звучи спрямо стандартите. И това, което ние наблюдавахме, извършвайки над 300 проверки в конвенционалните магазини, над 150 проверки в онлайн средата, разбира се, има проблеми известни, но като цяло пазара действително предлага изгодни оферти. Получили сме 50-60 жалби точно в този период и основното твърдение на потребителите, за сега сме установили около 20 категорични нарушения на правилата, основното твърдение на потребителите е, че цените се завишават изкуствено, непосредствено преди това, за да може след това да се даде 1% намаление, който не отговаря на действителността, което пък означава, че нашия съвет е следния. Гледайте каква е цената, а не какъв е процента отстъпка, защото това е най-важният ориентир. Добре, след толкова много информационни кампании, сродни на вашата организация, с които и вие работите, идеята ни е обща, защо продължават търговците да използват тези приемници? Ами, защото няма как да има стерилен пазар, няма как всички да спазват правилата, това се отнася не само за търговците на дребно, това се отнася за всяка сфера и на икономиката, пък изобщо в нашето общество и навсякъде по света е така. Въпросът е ние да направим така, че колкото се може по-малко да са нарушенията и мисля, че наблюдаваме сравнително малко нарушения на фона на всички тези кампании, които се развиват. Вие виждате черен петък, сега ще почнат коледно-новогодишните, след нова година ще има януарски намаления. Тоест ние непрекъснато сме в една спирала от намаления, ако мога така да кажа, което разбира се е в интерес на потребителите като цяло и нормално е на този фон да наблюдаваме около 10% от случаите да има някакъв тип нарушения, основно пак казвам свързани с процентите, с това, че някой дига цената непосредствено преди кампанията и след това твърди, че ни продава много изгодно. Предполагам, че до някъде потвърждение в този контекст е и новият индекс за условията за потребителите, според който действащите правила, върху които и вие работите, и за спазването стриктно, създават доверие на пазара. Предполагам, че такива са основните изводи от този индекс, който съвсем скоро излезе. Да, като че ли звучат позитивно сигналите, които този индекс ни дава, но вижте, ние така, включително и аз си давам сметка като представител на институцията, работеща в този сектор, малко сме галеници на съдбата, защото всеки иска потребителите да се чувстват добре, да им гарантира повече права, да им създаде повече възможности. И това се наблюдава в промените в законодателството в последните години. В крайна сметка това са хората, които гласуват. Нали? Те би трябвало да се чувстват добре, особено в консуматорското общество, в което всеки иска да си напазарува хубави неща за сравнително ниски цени. И ако нещо се обърка, да има към кого да се обърне, да може да върне това, което си е купил, да си получи обратно парите. И точно това е в момента съвременното потребителско законодателство. Затова не се очудваме, че всъщност най-големия ръст, който този индекс дава, е на хората, които казват, че са удовлетворени от това, че когато са се оплакали, имало някакъв ефект. Това всъщност е удовлетворително и за нас, като институция, за вашата работа. В тази посока. Вера Юрова обаче посочва, че трябва да се направят още усилия в тази посока. Ами да, трябва да продължа. Аз не знам дали Вера Юрова вече е еврокомисар по потребителските въпроси, но така или иначе беше, по нейно време се случиха доста хубави неща и разбира се усилията трябва да продължават. Основните неща, върху които в момента се фокусират и европейските институции, и органите по правоприлагане, това е според мен електронната търговия, дигиталния пазар и най-вече социалните мрежи и медии, през които в момента преминава все по-голям търговски поток, ако мога така да кажа. Тоест ние трябва да мислим за това как да направим така, че когато хората си говорят,
най-нормален разговор водят в социална медия или мрежа, да не се създават излишни рискове за това, ако се стигне до сделка, да не можете да върнете стоката или пък изобщо да не я получите, да нямате потребителските права, такива каквито ги имате на терена на един нормален електронен магазин. И според мен в тази посока трябва да се работи в рамките на новия мандат на комисията и мисля, че това е и целта, която си я поставила. А по отношение на другата страна, балансиране ли са нещата? Търговците? Ако имате предвид, че търговците понякога може би справедливо негодуват от това, че потребителите превишават правата си, сигурно има такива случаи, но те не са предмет на нашата дейност. Те са по-скоро, според мен, малко или много въпрос на нелоялна конкуренция, защото сигурно има случаи, в които конкурента, виждайки, че има някакъв проблем, инициира и провежда някаква кампания, която цели да злепостави някоя друга фирма. Грижата за околната среда. Това става сега много модерно от известно време. Ние често коментираме, индекс има и такъв акцент в момента. Какъв е извода там? Ами, според мен извода е следния. Всяко модерно нещо привлича хората и ние трябва да направим така, че опазването на околната среда, доколкото е модерно нещо в момента, да не се изтърка в един момент, защото тогава хората ще спрат да проявяват интерес към това. Индексът ни показва, че повече от половината потребители имат едно на ум, когато пазаруват, дали това е свързано с опазване на околната среда. И тази тенденция трябва да бъде запазена. Надявам се, че това ще стане не с само кампании, които по-скоро имат някакъв популистичен ефект, а с реални мерки, като истински стоки, биопродуктите да са биопродукти, опаковките за рециклиране да са наистина такива, които могат да бъдат рециклирани. Само тогава ние ще задържим трайно интереса на потребителите към тази тема. Това действително е много важно. И в момента тече тази конференция, която показва как всички ние, независимо от коя страна на барикадата се намираме, трябва да мислим много, много по този въпрос. Съвсем скоро влизаме в 2020-та. На къде ще поглеждате вие във вашата работа? Значи най-напред трябва да видим след новогодишните намаления, пак се връщаме конкретно на работна тема, защото те също придобиват популярност, но там опасностите са малко повече в сравнение с актуалните кампании, може би основно поради това, че ще има така наречената залежала стока, ще има едни бомбастични проценти, които всъщност може би да не са изчислени изобщо правилно, защото са кумулирали намаленията от предходните кампании, което не е редно. Така че това ще бъде началото, с това ще влезем в 2020 и разбира се след това започваме по традиционната наша програма, следим туристическия сезон, всичко това, което ще се случва по великденските празници, летния. Това е един непрекъснат цикъл, както казахме в началото на нашия разговор, за който ние се борим да бъде вярно това, което показва индекса на потребителското търсене, публикуван от Европейската комисия. Доверието се повишава, но това не трябва да ни успокоява. Димитър Маргаритов, председателя на Комисията за защита на потребителите, новините ни в 8:30.